и които се заканваха да обесят с червата на последния български генерал, последния български цар. Гръцкият вестник Елефтерон Вима даже споменава имената на тримата царски заместници: Дамян Велчев, бившият пълномощен министър в Лондон Михаил Маджаров и софийският митрополит Стефан. Капитанът от разузнаването Киселички уточнява извършителите: Дамян Велчев, генерал Заимов, пладненци на Геме Димитров и някои комунисти около Сава Гановски. Крайната цел – единен фронт, за да се обособи работническо-селска власт. Но след няколко загадъчни и при неясни обстоятелства смърти на висши военни, Дамян Велчев напуска България и се установява в Белград. В София остава генерал Заимов, за да поддържа връзка с Кимон Георгиев и Геме Димитров. Ще поискаме царя да назначи кабинет, какъвто ние желаем. Ако той не се съгласи, тогава ние сме осигурили всички възможности, за да му се наложим. Остава и военния аташе на кралство Югославия Дража Михайлович, за да разпределя 50 000 динара месечно, отпускани за разузнаване в България. На процеса срещу него, който новата титова власт му устройва през май 1946-та, господин Михайлович ще каже следното: с Гемето се срещахме в неговата къща. Още при първата среща той заяви, че бил за интегрална Югославия. Като се върнах в Белград, връзката поддържахме чрез Коста Крайшумович. Идеята беше да се оставят българите да се отдават своето собствено блато. Първият етап според схващането на Кимон Георгиев и Дамян Велчев беше български цар без власт, митническа уния, военен съюз с Югославия. След този етап интегрална Югославия под династията на Караджорджевите. България да реши проблема за облика на властта чрез ликвидация на кобургите. Българската полиция се вижда в чудо. И как няма, след като дори най-достойните политици, като стария демократ Александър Малинов, през лятото на 35-та започват да мислят за преврат, за да прекратят нетърпимия хаос в българската политика. Дамаски цветни Марокен. Това ще видите при мен. Мобили с покривало златно, кажи речи, и то безплатно. Ателие, улица Московска, зад двореца. Това е рекламата на Емануел Голдштайн. Придворен тапицер и търговец, според някои полицейски донесения, портиер в хотел Елит Палас. Според други, връзката между съветското, френското и югославското разузнаване в България. До началника на външна политическа служба. Рапорт номер 6. Донасям ви, господин началник, по задачата за преследване на чуждия поданик Емануел Голдштайн и свързаните с него лица. Емануел Голдштайн е дошъл в България през 1921 година от Цариград. Настанил се е на местожителство в София. Работил е като амбулантен търговец на бит пазаря. От няколко години Голдштайн се занимава с търговия с тапицирани мебели, но се занимава и с комисионерство. Миналата година е лежал в централния затвор за продажба на крадени килими. Кантората му е фиктивна, тъй като това, което изразходва Голдштайн, е 10 пъти повече от това, което постъпва в предприятието му. Между счетоводните документи е открит ръкопис на съчинение, подписано от Голдштайн и озаглавено „Теория и практика на олигархичния колективизъм“. Наблюдаваното лице посещава домовете на полковник Скекич и полковник Михайлович от югославската легация. Агент 701, 4-та секция. Готвеният на 2 октомври 1935 година преврат не успява да бъде запазен в тайна. И под натиска на генералите Цанев и Атанасов, генерал Заимов прекратява акцията. Но Дамян Велчев вече е прекусил нелегално българо-югославската граница. Уговорките да се върна обратно той отхвърля. Как ще се върна в Югославия, като аз съм поел ангажимент? И предпочита арест и шумен процес. Правителството на Андрея Тошев се оказва много затруднено, защото участието на Югославия в осуетения преврат е очевидно. Сръбският министър-председател Стоядинович отзовава цялото посолство от София,
А българският външен министър Георги Кюсеиванов се кълне, че никой в България не се съмнява в приятелските чувства на Югославия и че връзка между заговорниците и белградската администрация няма. Аз съм особено щастлив от случая, който ми се пада, да дода в Ниш, за да мога да ви донеса поздрава, братския поздрав на българския народ и уверението, че моята страна ще остане увек привързана към политиката на приятелство и на братско споразумение. И Кюсеиванов заема мястото на принудения да подаде оставка Андрея Тошев. Така за по-малко от година и половина цар Борис III успява да елиминира амбициозните офицери от военния съюз. Той ще се възползва от практиката на лигарите да управлява еднолично без партии. И до края на дните си ще дава властта в ръцете на политици, които в частни разговори ще нарича гумени глави и дураци пълни. Осъден на смърт през 1936 и помилван от царя, през 1944 Дамян Велчев се заема със следващия си преврат, за да получи генералски пагони и министерски пост в новото народно правителство. Има ли обстоятелства, намаляващи вината му? Няма такива. От Жак Лаборе, пълномощен министър в България, до негово превъзходителство Пиер Лавал, външен министър на Франция. Въпреки че особено плодовите на политически кризи, България никога досега не е предлагала един такъв впечатляващ спектакъл, като този, на който сме свидетели от преврата на 19 май 1934 насам. Тези неспирни промени се извършват несъмнено под личното ръководство на самия цар Борис. Колкото до основните причини на продължаващата криза, те са в българския дух, който не може да се освободи от вкуса си към интригата и конспирацията. От Мюнхен Чемберлейн донася мир за Европа. Молотов и Рибентроп сключват прочутия пакт. Малките черни облаци вече се събират в небето над Европа. Жестокият дъжд скоро ще залее света. И макар че пламъците на бъдещия огън все още не са подхванали основите, ужасът вече се рее с огнени криле над българската държава. Историята е твърде отмъстителна, казва руския историк Ключевски. По друг повод и в друго време, разбира се. И все пак, човешки живот не е само сянка в зеницата на безутешното време. Цар Борис III, след като се здоби с наследник, скоропостижно се помина ненавършил 50 години. Кимон Георгиев, след като взе участие и в следващия преврат на 9 септември 1944, завърши живота си като министър на електротехниката в комунистическа България. Генерал Дамян Велчев завърши дните си във Франция след 4 преврата, 1 смъртна присъда и 1 автомобилна катастрофа. Генерал Златев се спомина през 1938, напълно забравен. Според желанието му беше погребан в родната Елена. След смъртния удар от 19 май 1934, Търновската конституция изпадна в продължителна кома и бе умъртвена 13 години по-късно под шумното одобрение на новата власт. Първият посланник на Съветска Русия в София Фьодор Разколников беше изхвърлен от 3-ти етаж на един хотел в Ница от екзекуторите на ГПУ. Андрея Тошев угасна тихо, надхвърлял 70-те. Основополагащият му труд Балканските войни често се ползва от историци без позоваване на автора. Георги Кюсеиванов загуби министър-председателския си пост през 40-та година. Той бе върнат в дипломацията от цар Борис III
за да умре в любимата си Франция като емигрант през 1960 година. Димо Казасов, превърнал се в прякор на самия себе си, можеше да бъде видян доскоро и софийските улици. Заточеният в Дряново Никола Мушанов така и не успя да обясни в спомените си какво точно се бе случило. Пророчествата на Емануел Голдщайн, че невежеството е сила, а свободата е робство, най-неочаквано се сбъднаха в България. Според непотвърдени слухове, Голдщайн е още жив и продължава да пише фундаменталното си съчинение «Теория и практика на олигархичния колективизъм».